Добре е да го правите и вие преди спорт. Okay, Asimo, whenever you're ready. Това, което видяхте, беше тичане в права линия с 6 км в час. Тичането е малко по-различно от ходенето, защото за част от секундата и двата крака на Асимо се намират във въздуха. Сега ще помоля Асимо да ни покаже как може да ходи плавно, точно като нас. Асимо, can you show us this, please? Okay, go for it. Виждате колко нежно стъпва Асимо по земята и има възможността да променя скоростта и големината на своите крачки. Прави малки, миши и големи великански крачки. Дами и господа, видяхте как Асимо може да тича в права линия и как може да ходи плавно, почти като човек. Сега искам да ви покажа едно от най-големите предизвикателства пред учените. Те са дали възможността на Асимо да тича в кръг. Това означава, че той знае как да компенсира центробежната сила на тялото си, правейки го точно както правят и моторите при завой. Сега Асимо ще тича в кръг с радиус 2 метра, като в този случай скоростта му намалява до 5 км в час. Асимо, are you ready? Okay, go for it. Well done, Asimo.